нарушава способността ви да шофирате безопасно. Алкохола и наркотиците се абсорбират в кръвта бързо, засягайки тялото по много различни начини. Нарушават концентрацията, намаляват видимостта, отнемат от време за реакция и контрола на движенията, могат да предизвикат еуфория и желание за поемане на риск. Умората при шофиране е една от причините за стотици смъртни случаи всяка година. Разсейването също така е и физическо. Използване на една или две ръце от водача, за да отговори на повикване, да изпрати текстово съобщение, да промени радиостанцията, да се храни, пие или пуши. Визуално разсейване, когато водачът отмества погледа от пътя. Слухово разсейване, когато водачът чуе звънене на телефона, говори по телефона или с друг пътник. Психическо разсейване, когато водачът изпълнява две мисловни задачи едновременно или под въздействието на силна умора. Моментно психическо и здравословно състояние на водача, като стрес от ежедневието, натоварване, прием на определени медикаменти, здравословни проблеми и много други, като пряко влияят на концентрацията и реакцията. Скоростта определя въздействието на сблъсъка на пътя. Дори леко увеличаване на скоростта повишава риска от нараняване. Превишена скорост е основната причина за смъртните случаи на пътя. От вас зависи да останете живи, да спасите живот. Предпазен колан са тези, които могат да спасят живота на пътниците в колата. Осигурете живота с едно штракване. Без предпазен колан е най-вероятно да получите сериозно или фатално нараняване при катастрофа, за това Не започвайте да шофирате преди всички в колата да са поставили предпазните си товари. Пейте към децата. Движете се по тротуарите. Използвайте пешеходни пътеки. Винаги се обреждайте. Не пресичайте, когато нямате ясна видимост. Не изкачайте на пътя. В колата винаги си слагайте предпазен колан. Съвет към колоездачите. Носете винаги светоотразително облекло, за да сте видими за другите участници в движението. Носете каск. Информирайте водачите за вашите намерения чрез правилните сигнали с ръце. Бъди жив, пази живота! Thank you.